Здравейте, приятели, аз съм Габи, това е Габитек. В днешното видео ще разгледаме телефонът Realme 5i, едно страхотно бюджетно решение за всеки, който не му се дават много пари и очаква доста от телефона си. Да разгледаме какво има в кутията, да поиграем малко и да видим какво е моята оценка за този телефон. Разопаковаме Realme 5i, страхотно бюджетно решение за всеки, който няма пари, а иска телефон, който разполага с много екстри и добра батерия. И Realme е точно такъв. Картичка. Добре дошли в семейството на Realme. Quick Guide и информационен гайд. Ето го самият телефон, опакован в специална торбичка. На дъното на кутията намираме зарядното и USB. След това е съдържанието на Realme кутията. Сега да включим телефона. Ето го и него в красив хрома зелен цвят. Дълбочината на цветовете е 16 милиона цвята. Отзад сензора за пръстови отпечатъци. Дисплеят изглежда добре. 720 на 1600 пиксела, 269 ppi Corning Gorilla Glass. Отзад на панела имаме така добре познатите ни четворни камери, 12 мегапиксела основна широкоъгълна, 8 мегапиксела ултраширокоъгълна, 2 мегапиксела макрокамера и сензор за измерване на дълбочина. Типичен пакет, от който получаваме, само че тук изненадващо го имаме за телефон за 300 лева. Имаме LED светкавица, камерата е с Artificial Intelligence Software, това значи снимките се обработват. Предната селфи камера, ето тук, е 8 мегапиксела и снима видео TNATP 30 фрейма, а Съдната може да снима 4K видео, дами и господа, за пръв път 4K видео в телефон, който е за такава цена. Уникално наистина. Може да поставяме ефекти и различни неща. Ще разгледаме снимки в края на видеото. Това е интерфейсът на телефона. Android 9 Pie има апгрейд на Android 10. Чипсетът е Qualcomm Snapdragon 665, 8 ядрен. А графичният процесор Adreno 610. Не мисля, че има проблем да се справя с игри като PUBG, но може би не на high, а на medium. Искам да кажа един плюс от този телефон. Отзад гърба не ви обира всички пръстови отпечатъци заради специалното покритие. Батерията е 5000 мАч. Колкото повече говоря за този телефон, толкова повече се впечатлявам за ниската му цена и уникалните характеристики, които съчетава. 4 GB ROM и 64 GB RAM. Ето, вижте само пръстови отпечатъци колко е. Просто въпчатък е доста акуратен и бърз. Изглежда добре интерфейсът, много приложения, включително и Gaming Booster приложение, както и Phone Clone. Gaming Booster приложението е страхотно, защото когато играете игри, телефон автоматично всичко друго го слага на заден план, за да изживеете най-хубавия геймплей, който може да си представите. Сега ще го пробваме колко добре се справя на PUBG, разбира се. След като видяхме колкото бе се справят други неща за камерите, които мога да споменем, портретен режим, таймлапс, slow motion, нощен режим, HDR режим с изострена на цветовете. Добре разработен телефон с хубав софтуер. По корпуса забелязваме, че имаме жака за слушалки. Тук е място за SIM картата, бутончето за намаляване и увеличаване. Но много се изненадах, че този телефон не е с USB Type-C зареждан. Thank you.
Видяхме, че Realme 5i е доста впечатляващ телефон, имайки предвид факта, че около 300 лева може да снима 4K видео, бута PUBG на хай, много добре се справя даже. Гърбът е страхотен и като цяло дизайнът е хубав, дисплеят е голям, има площ, добре загледен на видеа, има съхранен аудио жак и още един плюс със стар USB кабел е. Не с USB Type-C, а знаем, че всеки има по един такъв в къщата си от някъде. Така че дори да загубите зарядното си, няма да имате проблем с това. Много хубав дисплей, Mini Drop е технологията на дисплея. Имаме, разбира се, от 5 Corning Gorilla Glass за защита. 5000 мАч батерия, това значи 2 дни с проблем на работа на този телефон. И основният сензор на камерата е 12 мегапиксела, но това не значи, че не прави доста добри видеа и снимки, като сами ще видите в края на видеото няколко от нещата, които аз направих в парка. Изглеждат хубаво, цветовете са ярки и изпъкват. Така че Realme 5i е доста добра алтернатива за хората, които имат малък бюджет и очакват повече. 4 гигабайта RAM, 64 гигабайта ROM, много добро решение от Realme и не като другите китайски телефони. Мисля, не е типичният китайски телефон. А бих казала, че доста добре се справя, бързо работи софтуера, не забива. Добре, моята оценка за този телефон е доста добра, така че ви го препоръчвам. Линк в описанието, къде може да го закупите. Благодаря ви, че гледахте това ревю, насладете се на снимките.